На 19 март, малко след 5 следобед, гледате Всеки следобед с мен, Криси. Напомням ви за нашата фейсбук страница. Всеки следобед с Криси, изписано на български език. Там е мястото, където можете да предлагате теми, както и да коментирате тези, които имаме в предаването. Сега отново отправяме поглед към Деси Жаблянова, за да видим какво се случва в кухнята и с арменските ястия, които днес ни приготвя. Деси, здравей отново! Уважаеми зрители на канал 3, ето ни отново. Включваме се на живо тук от арменската кухня, където продължаваме да приготвяме нашето вкусно ястие. Соса вече виждаме, че се... Сега ще добавим месото към него. И към него сега добавим месото. Така е, в кухнята се случват и такива неща. Ето. Изжарното месо. Сега ще го преместим при плотчетата, които се пусне своя аромат от печения сос. Ето сте, виждате ли? Ако не беше паднал, нямаше да видим тези специфични умения, които имате като професионален готвач. Как го успяхте да го... Само малко да поеме месото от соса. Оставяме го лекичко да къкри, сигурно за колко 4-5 минути? Не, за по 1-2 минути, колкото само поемат месото. Това ястие с какво е хубаво да се консумира? Към него трябва ли да има гарнитура или то е достатъчно? Чисто, достатъчно е. Това е, остана сега да го сервираме. Добре, нека да го сервираме тогава. А арменците обичат ли, като има така сосче, да взимат хляб, да си топат в него? Да. Арменският хляб е известен лаваш, който е много диетичен. Само с 227 калории. Цял хляб. То е арменска питка е. Тя спечела в глинени пещи, цилиндрични пещи глини. Характерно. И не е проблем да си вземеш и да си топиш в ястието, когато има повече сос. Ето така. То си е сериозно тази порция. Тя за един човек ли е толкова много месо? Да. Наистина обичат месото тези хора. Принципно да. Ето така. Изглежда нашето ястие. Сега то солено или сладко е? Солено-сладко е. Солено-сладко. Типично арменско ястие. Видяхте го. Може да си го тествате, да го приготвите в къщи. Ще го поставим ето там. Или? Голяма кухня. Разхождаме се повече. Така е. Какво има тук в ето тази купичка друго? Арменски десерт, който се приготвя от варено жито. От гръхано жито. Тоест вариме житото, което виждаме отдолу. Докато се развари. Добавя се захар. Също така има и плодове в него. Има ябълка, която се добавя. Тези стафиди след това ли се добавя, след като се свари? Тези стафиди се добавят накрая. Също в самия десерт има стафиди. Но тези са киснати в коняк. Типичен за Армения. Специален коняк, накиснати. Виждам отгоре обаче, че има и ядки, и нар. И нар, което е характерно за тях. Нар е широко разпространен. Този десерт не е ли опасен сега? Вътре, щом има и коняк, като го хапнем за финал и ни става весело. Не, това е в умерени количества. Всичко в умерени количества е позволено. Какво друго е важно да кажем за арменската кухня? Виждаме, че наблягат на месо. Тук в десерта имат жито. Плодовете присъстват както в основното ястие, така и в десерта. Десертите. Не виждам тук ориз, предимно едат месо. Предимно месо, но имат пълнени зеленчуци с ориз, с кайма. Готвят различни меса, както овче, телешко, свинско, риба от небезизвестното езеро Севан. И рибата, която е ишхан. Това е вид пастърва, която приготвят те. Вие така, готвейки всичките тези вкусоти, предпочитате ли да дадете тяхната кухня пред нашата традиционна българска? Поне в някои неща. Смесвам ги, хапвам и от двете. Така. Важно е да ни е вкусно, няма значение каква е вкусната. Много ли ядат арменците? Така, обичате да има първо, второ, трето? Да имат на масата в изобилие и да остане. Кое най-често се налага тук да им приготвяте на хората, които идват във вашия ресторант? И шашлиците, които приготвяме, благодарение на дървените въглища на скарата, която ползваме.
Всъщност, защо е важно да е дървена, с дървени въглища скарата? Да се опушват самите меса. Самите меса се опушват и придобиват по-различен вкус и аромат. Да. Не е къщите принципно се реже месото, за да запази своите вкусови качества и сокове. Аз съм много благодарна, че ни допуснахте тук на работното ви място в кухнята. Виждаме, че изглежда страхотно. Зад камерата ще го тествам, защото в студиото ще ме гледат лошо, че аз ям, пък те работят, нали се сещате? В заключение, какво да кажем на всички, арменската кухня и ястия са вкусни, защото са приготвени с любов. Както всичко останало. Благодаря ви от сърце. И така, колеги, сега към вас в студиото. Показахме ви ето тези арменски вкусотии. Тук приготвени, може да опитате в къщи или ако не, да се доверите на професионалистите. Криси, към теб, уважаеми зрители, това е от нас. Благодарим ти, Деси. Не те гледаме лошо, но малко или много ти завиждаме заради всички четвъртъци, в които не си в телевизията. Сега следва психологическата ни консултация. Днес ще говорим за първата среща, поведение, разговори, външен вид, малките детайли, които са от изключителна важност за успешна вечер. Как да изградим незабравимо първо впечатление. Съветите на психолога Марина Стойчевска идват точно в този момент. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Как да си организираме така първата среща, че да не остане последна, да направим правилното, желано от нас първо впечатление и да оставим в последствие едно приятно изкарване за двамата? Има няколко неща, които са важни при една първа среща. Първо е важно ние от какъв пол сме, дали сме жена или мъж, защото ако говорим от мъжка гледна точка, е добре мъжа да бъде малко по-инициативен в началото и това винаги прави добро впечатление на дамите. Като имам предвид, какво имам предвид под инициативен, да има идея за място, където ще заведе дамата. Разбира се, не е задължително той да натрапва това място, да казва, ето там ще отидем и това е край. Може да каже, че има предложение, да я заведе еди си къде, тя дали е съгласна, така че жената пък, ако има някакви други виждания, да може да ги сподели, да е свободна за това. Защото в агенцията за запознанства, където работя, така един от най-често срещаните достатъци на първата среща от гледна точка на жените е това да стоят на някаква улица двамата и да се питат къде да отидем, не ти кажи, не ти кажи и така да минат 10 минути в едно питане, в едно двуумене, в крайна сметка къде да седнат да пият кафе. А кафе или вечеря? Кой е по-добрият вариант? Зависи, хората имат различни предпочитания, но може би като първа среща е добре да е нещо по-неангажиращо, да е просто едно кафе, въпреки че има хора, които възприемат това като твърде неангажиращо. Но все пак едно кафе може да седне да се изпие за 40 минути или за 1 час и ако хората не си допаднат, просто да станат и да си тръгнат. Докато ресторанта предполага едно по-дълго стоене заедно и там по-трудно човек може да си тръгне и всъщност може да се получи доста продължително и доста неприятно преживяване. Затова е най-добре първоначално, според нас, според мен и моите колеги, двамата души, които за първи път се виждат, да седнат да пият кафе някъде и след това, ако това е приятно за тях, да преминат към вечеря или към някакво друго приятно изживяване. Включително могат да отидат на боулинг или да играят билярд или нещо, което би било приятно и за двамата. Удачен вариант ли е двойната среща? Среща в компания, в средата на приятелите на единият от двамата или тотално го изключваме като вариант за първа среща? Не, това също е вариант, защото се получава доста естествено и всеки има някакъв познат, покрай който може да се води разговора. И т.е. това може двамата приятели и едната двойка. Т.е. може да е някакъв стабилен стълб, на който да се опрат двамата непознати души и те да водят разговора, така че да няма неловко мълчание или да не се чудят какво да си кажат. Точно за това неловко мълчание ми се иска да поговорим. Много хора се притесняват от първа среща, особено когато не се познават. Какви съвети можем да им дадем? По отношение на темите на разговор, по-скоро е важно не толкова да се говори. Няма теми, които са задължителни, но има теми, които са забранени по-скоро. Никак не е добре, никак не прави добро впечатление. Това постоянно го чуваме от клиентите ни в агенцията за запознанства. Да се говори за
далечното ни минало и въобще за миналото, особено травматичните моменти от него. Например, за предишен брак или предишни връзки, за тъгата, която сме преживели, кой какво ни е причинил, ние какво сме причинили, но това не се гледа с добро око. А в интерес на истината има хора, които говорят за миналото си и то не с идеята толкова да си излеят душата, колкото да бъдат безкрайно откровени, честни още от начало с някаква такава идея, но всъщност това не се възприема добре от отсрещната страна. Също така, друга тема, която не е подходяща за първа среща, са договорките. Понякога на хората им се иска много бързо да се случат нещата, да се знаят, да се изчистят всички рискове още от начало, което не е възможно. Тоест, говорене за очаквания, Да. аз искам сериозна връзка, Да, брак и дете. Да, точно така. Ти готов ли си да имаш деца и то кога? Нали, в крайна сметка първата среща Правят ли го хората? Правят го понякога. И то наистина не с лоши намерения, не с намерение да направят лошо впечатление, по-скоро наистина да изчистят нещата, да сме си наясно ние какво искаме и оттам нататък да видим стават ли нещата или не. Всъщност не се получава така, просто тази първа среща, която все пак е едно интимно преживяване, се превръща в една сделка. Връзките не са сделка. Там, освен практични неща, като аз искам дете и ти искаш дете, аз искам съвместно съжителство и ти искаш съвместно съжителство, има и привличане, има и така, този елемент, в който двамата души могат или не могат да си комуникират. Може и двамата в крайна сметка да искат едно и също, да искат брак, деца и така нататък, но реално между тях нищо да не се получи. И обратното, единия може да иска деца, другия да не иска и между тях да препламне доста сериозни чувства. А привличането може ли да бъде режисирано? Можем ли да накараме някой да ни хареса? Или то е нещо, което спонтанно се случва или не се случва? Има различни теории. Можем, ако ще се случва, всъщност можем да допренесем и да се подсигурим, че това ще стане. Но има моменти и хора, с които колкото и да се стараем, просто не сме по техен вкус и няма как да се случи. Така че не винаги нещата зависят от нас. Те са взаимни. А кои са привлекателните неща? Това, което можем да направим, за да дадем максимален шанс на ситуацията, на човека от среща да бъде добре впечатлен от нас, е това, което казвам, да говорим на подходящи теми, да се опитаме да направим разговора максимално естествен. Ако има нещо, което ни притеснява и това води до мълчание, да го споделим, да бъдем откровени за нещата, които ни харесват или не ни харесват в човека. Тоест, ако той иска да ни заведе в еди си кое е заведение, но нас това не ни допада, да си кажем спокойно. Ако той закъснява, също не да си мълчим и да си трупаме някакви негативи, а да си кажем да закъсняваш, без да бъдем нападателни, разбира се. Но да можем да поставим границите си още в началото, да бъдем ведри, усмихнати. В никакъв случай темите, които са свързани с оплаквания, проблеми, нещастия, не са подходящи също за една първа среща. А кои са подходящите теми? Хобита, музика, работа? Не е задължително. Аз затова казвам, че няма 100% задължителни теми. Най-препоръчително е, ако разговора се получи по естествен начин, което означава да тръгне от контекста на ситуацията. Например, хайде да ходим в това заведение, ти ходил ли си там? Не, аз не съм. Аз съм ходила, от впечатленията са ми еди си какви, ти къде обичаш да ходиш, еди си къде, а знаеш ли това ми припомня за еди си каква случка и хората да си от думите на другия да ни хрумват някакви други неща, които за себе си можем да кажем, случки, които можем да споделим от живота си и след това, разбира се, да питаме и другия какво той мисли по съответния въпрос. Много е деликатна темата с навлизането в личното пространство. Да. Кое се счита за преминаване на границата? Кои са въпросите, които не трябва да задаваме на човека от среща? Да, има хора, които си питат, включително си питат ти защо се разведе, какво се случи, макар че за първи път сте се видяли. Така че това е един доста личен въпрос. Личните граници на всеки са индивидуални, докато за един човек няма да е проблем да разкаже защо се е развел, за друг човек ще е доста голям проблем. Така че това, което бих посъветвала хората е да наблюдават собствените си граници, къде усещат вече дискомфорт и тогава да не правят компромис, да не разказват, въпреки че не им е приятно, просто да кажат, примерно, разведох се, наистина това беше не от най-щастливите моменти в живота ми, така че дай да го оставим за друг път. Тоест по деликатен начин да се опитат да дадат знак, че тая тема вече прекрачва границите. Да си поговорим и за външният вид. Как трябва да изглеждаме на първа среща? Пак зависи дали говорим за мъж или за жена, но и в двата случая това, което ние препоръчваме е да
да отидем на тази първа среща, така както си ходим в ежедневието, т.е. да не сме нито много по-нагласени, защото този човек, ако си допаднем в последствие, няма да ни вижда винаги и така, нито пък да сме много смачкани, изморени след работа, т.е. все пак да положим някакво усилие. Най-важно е да изглеждаме наобщо хигиенично. Тоест, изгладени, сресани, добре ухаещи, да, ведри. Всъщност не е толкова важно да сме с най-ултрамодерния така стил облечени или пък да имаме хиляди бижута по нас самите. По-важно е да се чувстваме удобно, пак казвам, да изглеждаме хигиенично и прилично облечени, да не сме твърде предизвикателни. И пак казвам, да ни е удобно, за да можем да бъдем ведри, да бъдем усмихнати. Наистина хората се впечатляват от отсрещния, когато той е позитивен и когато показва, че ги харесва. Има ли адекватна продължителност на първата среща? Време, след което дори ако ни е приятно заедно, трябва да се разделим? Или ако двамата човека се чувстват комфортно един с друг, няма такива ограничения? Няма ограничения. Нашите наблюдения през агенцията са най-различни, че хората, ако направят първа среща 1 час, това не означава, че това е твърде малко и няма да се получат нещата. Но сме забелязали, че често първите срещи, особено когато хората са си любопитни един на друг, продължават и повече, и 3 часа, 4 часа, което дори понякога ни изненадва. Но явно като за първа среща имат много какво да си кажат и какво да правят заедно. Така че понякога първите срещи, особено ако вървят добре, могат да са доста продължителни. Стигаме до момента с плащането на сметката. Да. Какво е правилото тук? Делим поравно, изчакваме мъжът. Как се действа? Така малко се променят тенденциите в последно време в това отношение. Доскоро, пък и все още, голяма част от жените приемат, че мъжът трябва да плати сметката, защото е кавалер, което аз лично не разбирам как обяснява нещата, тъй като ние пък от своя страна, ние жените искаме да се отнасят с нас равностойно и се държим на своята еманципация. Така че трябва ние да преценим предварително за себе си дали държим повече на еманципацията, на равнопоставеността или на това мъжът да се отнесе с нас кавалерски, което ни поставя в малко по-неравностойна позиция. Все едно, че ние не можем да се справим с някои неща или ни е по-трудно и той затова като един по-силен човек ни оказва съдействие. Така че това, което бих препоръчала на жените, от друга страна също искам да допълня, че мъжете пък много често в днешно време се страхуват от комерциални жени. Затова, за да предпазим мъжа от такива подозрения, по-добре при първа среща поне да кажем или да посегнем да си разделим сметката. Ако оттам нататък мъжа каже не, нека все пак аз да платя тази сметка, добре е да не се случва спор. Не, да, аз да я платя, ама нека аз, ти за каква ми мислиш, че не мога да си платя сметката, нали, да не се стига до такива моменти. До това, но по мои наблюдения мъжете не обичат и прекалено еманципирани жени. Да. Тоест, тук също трябва да се много е деликатна границата. Така че една клиентка ме попита, добре, аз какво да направя, как да разбера мъжа иска ли да плати сметката или не иска, и дали ако аз тръгна да си я плащам, той няма да се обиди, защото и се бяха случвали такива неща. Пък ако не тръгне да си я плаща, дали няма да я помисли за комерциална, и аз се посъветвах просто да си търси 30 секунди по-дълго портмонето в чантата и да види той как ще реагира. И той, ако тръгне да я дели, тя да си плати нейната част, без нищо да коментира. Ако той каже, не си търси портмонето, аз от мен е сметката, тогава просто да го остави. Но следващия път да има предвид тя нещо да организира. Може да не плати сметка, може да вземе билети за театър или в последствие, когато се опознаят и почнат да си ходят на гости, да сготви нещо и продуктите да са от нея, но да има по някакъв начин равнопоставеност. Някой на телефона, нека да го чуем. Здравейте! Ало, добър ден! Добър ден! Знаете, аз съм забравил моята по-наследство състояние, което е от 30 години, може и повече. Между другото, откъде съм целия свят. Тътувал съм даже с мисли в Венецуела. Тогава ще беше кандидат за мисия. Тя ми хвали око. Венецуела сега бех млад, силен, здрав, красив, въобще и пари и така нататък. Но никога през закъла е минало да се сменя моята жена с някаква друга. Била тя мис свят, мис най-красива свят и така нататък. Похвално е това. Добре. Това искам да кажа. А до ден днешен, ако сега видя някоя жена и тя ме направи някакви такива комплименти, както вие говорите, не бих и обърнал внимание, защото моята жена е единствена. Добре, благодарим ви много за обаждането. Дано все повече хора такива да има.
Съединените щати има заведения за срещи с наръчник за подходящи теми. Одобрявате ли това и трябва ли нещата да се движат по сценарий, начертано от психолози, матчмейкъри и каквито и да било специалисти, или трябва нещата да се получават спонтанно? Чак наръчник ми се вижда, особено пък за подходящи теми за първа среща, ми се вижда малко прекалено, но наистина има хора, които много се притесняват така от първата среща и наистина това може, колкото и да са интелигентни, да ги накара да блокират и нищо да не им хрумне. Или да знаят по принцип как да се държат, да са възпитани, да се държат добре с приятелите си, но на тази първа среща да направят някакъв гаф просто от притеснение. Така че в такъв смисъл не е и лошо да има някакви правила, които човек да си припомни предварително или да може да прочете, или някой, с който да може да се консултира. Ние специално си правим такива консултации за отношенията между мъжете и жените извън събирането на двойки, защото наистина това си е голямо притеснение и голямо вълнение една първа среща, особено с човек, който не познаваш или си виждал веднъж. Ако пък го познаваш и вече имаш чувства към него, притеснението също го има още повече, може би. Изключително много нашумяват контактите в интернет, много хора се запознават там, излизат на срещи там. Има ли поведение в интернет или просто трябва да излезем от виртуалната среда и въпреки притеснението си и може би страхът от разочарование да се срещнем с този човек? Второто по-скоро. По-добре е да, ако търсим сериозна връзка, да не губим много време в интернет общуване, защото там нито ние сме такива каквито сме, нито човека е такъв какъвто е. Общуването не е само думи, това, което го има в интернет. Общуването са и жестове, мимики, цялата тази информация, кой къде ще ни заведе, как ще се отнася с нас, ние какво ще му позволим, доколко ще му позволим да е кавалер или не. И това се губи в интернет общуването. И няма как да се навакса тази информация. Връщаме се на живата среща, целувка, секс след първа среща. Това е много индивидуално. Зависи доколко е привличането между двамата души. Биха могли да изглежда малко несериозно отношението на двамата, ако се премина още при първа среща към сексуални отношения, но от друга страна има такива връзки, които са започнали по този начин и са доста продължителни. Но масово не се случва така. Дали да има друга интимност, това наистина зависи от привличането между двамата. Аз лично бих посъветвала хората да изчакат да минат поне 2 или 3 срещи. Особено ако срещу тях стои човек, който дълго време е търсил връзка, дълго време е бил сам. Ако и те самите се усещат по същия начин, по-добре е да инвестират малко време, за да си подсигурят една по-продължителна връзка, отколкото да прибързат и след това нищо да не се получи. Добре, да речем, че първата среща минава успешно. Какво следва оттам нататък? Доколко е адекватно една дама да търси контакта с кавалера или пък мъжът трябва да направи първата крачка и след колко време е адекватно хем да задържим вниманието, хем да не показваме липса на интерес? Всъщност хората много често си мислят, че има такива стратегии, че има някакво време, което е задължително и трябва да се изчака и колко е то, питат се такива въпроси. Истината е, че ако първата среща е минала добре и за двамата, оттам нататъка тези правила вече нямат значение. Е много важно хората да правят това, което им идва отвътре. И ако те имат интерес и срещата наистина е минала за тях приятно, може още на другия ден да пишат и на СМС, срещата мина приятно, хайде кога ще се видим пак. И ако интерес е взаимен от другата страна, няма да приемат това като твърдо навлизане в личното пространство. Така че не мисля, че има някакъв определен срок, дни, часове, които задължително трябва да се изчакат, за да не се направи лошо впечатление. По-скоро е важно хората да действат така, както им идва. И да слушат сърцето си. Да, точно така. Благодаря ви много за това, че бяхте днес при мен. Психологът Марина Стойчевска за първата среща. Сега продължаваме с един благотворителен концерт, който се проведе снощи в столицата. Всъщност той се проведе в подкрепа за децата с аутизъм. Инициативата за акустичното музикално представление бе на певицата Йоана Драгнева. Кои други популярни лица я подкрепиха? Вижте в следващото видео, което подготви колегата Деси Жеблянова.
Певицата Йоана Драгнева направи благотворителен концерт в Синьо в рамките на кампанията «Информирано за аутизма». Проявата е част от социално-музикалния и проект «Усмихни се», който изпълнителката реализира съвместно с фондацията «Стъпки за невидимите деца на България». Искам те много. Здравей, Йоана! Много се радвам, че днес сме на този концерт, който ти със сигурност правиш с много любов. Каква е основната цел обаче? Наистина го правя с много любов и точно любовта е темата тази вечер на концерта. Любовта, която поражда усмивки и ни кара да се усмихваме. А тази вечер се усмихваме в синьо, защото това е цветът на аутизма по света. Каузата тази вечер на моя концерт е да подпомогна изграждането на център за работа с деца с аутизъм и този център също така ще обучава специалисти в поведенчески анализ и по този начин ще даде възможност на много терапевти да могат да полагат много по-адекватна и много повече полезна грижа за децата, която да бъде от полза не само на тях, но и на много други деца. Трябваше да намериш самишленици, хора, които ти помагат. Да. И тази вечер съм изключително щастлива, защото още доста рано, а клуба вече е пълен с хора, които са тук тази вечер с желанието да помогнат. Разбира се, в каузата не участвам сама, участвам заедно с Дело, Елена Петрова, София, Калин Терзийски, Калин Брачански, Диляна Попова, Ники Кънчев и още много приятели на децата с аутизъм. Също така тази вечер ще обявя и началото на друг проект социален, който самата аз подхващам, а именно да издадем в края на годината, за следващата година, календар с снимки на популярни личности, които са така докоснати от каузата на децата аутисти и ще бъдат заснети с деца аутисти в естествена среда за тях. Така че започваме с първите кадри. Може би до средата на годината трябва да сме вече готови с календара, който ще даря на организация Аутизъм днес, за да могат вече приходите от следващата година за календарите да подпомагат дейността на центъра. Целта на кампанията и артистите, които я подкрепят, е със средствата на изкуството да се информира обществото за децата аутисти и да се съберат средства за изграждане на обучителен център в София за създаване на мотивация у децата с аутизъм. Срещата ти с тези деца, какво ти дава, какво те учи, на къде те води? Абсолютно учи, да, много точно го каза. На много неща ме учи. Първото нещо, което учи е разбиране. Да започнеш да разбираш другите. Те са до този момент децата аутисти са били доста невидими в нашето общество, но дойде момента, в който това ще се промени и те няма да бъдат невидими, започват да стават видими. Говори се много повече за проблема. Много хора искат да научат повече, именно заради това, чрез музиката ние бихме могли да дадем гласност на проблема. Това, което аз научих от работата си с децата аутисти е, че всичко е усет. Ти трябва да се научиш да усещаш другия без думи. Това е много важно. Защо? Можеш да си пееш, да си издаваш албуми, песни, клипчета. Защо ти да се занимаваш с тази кауза? Ти знаеш, че аз отдавна така съм се отдала на благотворителна дейност и то аз имам много голямо желание да помагам и да съм полезна по някакъв начин на хората около мен и на децата. Предимно на децата, може би защото много обичам деца и това е моят начин да направя нещо значимо за тях. Концерта на Йоана беше изцяло в акустичен вариант. На сцената заедно с нея бяха още Мери Мердинян вокали, Станислав Арабаджиев пиано, Стойчо Стоянов китара, Лазар Бенов перкусии. Лица на кампанията «Информирано за аутизъм» са още Дело, Елена Петрова, Дидо Д2, София, Калин Терзийски, Александър Кадиев, Деси Стоянова и Ненчо Балабанов. We
за вас да ги подкрепите именно всичките тези деца с проблеми с аутизма? За мен е важно хората, които по някакъв начин добиват популярност, да я използват не само за себе си. Да я използват не само за собствени облаги, да я използват и подкрепяйки най-различни каузи, към които биха могли, разбира се, да се включат и на които могат да помогнат. Така че за това съм тук тази вечер и това е една кауза, за която бих искал да застана и заставам смело. За деца и за животни винаги съм готов, когато става въпрос да бъда подкрепа по какъвто начин мога. Продължаваме с едно забавно видео, което взимаме назаем от мрежата, което показва божествения произход на човека. Вижте. Следва рубриката ни лица и днес ви срещаме с една млада поп-певица, която в последствие се ориентира към фолк-музиката. Познавате я от два реалити формата, както и от корица на мъжко списание. Зад гърба си има десетки песни и няколко успешни дуета, два от които са с поп-певецът Лазар Кисьов и един с Гръг Милер. Вижте едно от дуетните й парчета, след това ще си говорим и с въпросната певица. Всичко, което ти дадох преди, беше всичко за мен, но не и за теб. Любовта ми, сърцето ми ти дадох дори. Вземи ги, не ми трябва да се.
което ти дадох преди, беше всичко за мен, но не и за теб. Любовта ми, сърцето ми ти дадох дори, а може би малко това е за теб. И боли ме, когато гледам твоите очи, виждах мене преди. И боли ме, когато предаваш ме ти отново, нали? И боли ме, когато пред мене и други целуваш зори. И боли ме, когато отново ми казваш, че обичаш ме ти. Гост в днешната ни рубрика Лица е Пламена. Здравей и добре дошла! Добре заварила. Видяхме едно от много силните ти парчета в дует с Лазар. Липсва ли ти да правиш дуети с други изпълнители? Това ли е нещото, в което си силна? Ами, последната ми песен беше дует, така че не мога да кажа, че ми липсва, след като, както се казва, съвсем скоро преди няколко месеца пуснах дует. Друго за ти парче с с Милер. Да, мисля, че следва самостоятелно парче и че е времето за такава песен. А предвиждаш ли, работиш ли по нещо такова? Да, работя по две нови песни. С продуцентите ми от Sunny Music ще решим кое е по-подходящо парче, така, с което да стартираме новия пролетен и летен сезон. Това означава ли, че парчето е пролетно-лятно? Да, много свежо. И двете парчета са свежи, готини и са точно такива купонджийски, подходящи за партите и така младите хора да се забавляват. Много от твоите песни са свързани с любов. Това ли е нещото, което те вдъхновява? Ами любовта е най-силно така движещата сила. Тя движи света и тя ще спаси света. Много вярвам в това. Определено това е нещо, което ме вдъхновява. Любовта в всичките измерения, не само любовта, която е между мъж и жена. Разкажи ми за твоето образование. Знам, че учеше в Музикалната академия в София, но прекъсна, отказа се. Какво се случи там? Ами да, отказах се, защото имах много ангажименти. Наистина някакси не можех тогава да... Бях по-малка и не можех, може би, да разполагам толкова добре с времето си, както в момента така ми се отдава наистина. И смея да твърдя, че съм помадряла и мога да подреждам деня си наистина по отличен начин, за да ми стига времето да правя всичко, което съм решила. И наистина просто реших, че ще отложа малко нещата с образованието ми за по-късен етап, както се случи. И ето, че сега съм 4-ти курс и приключвам образованието си в Софийския университет. Имаше ли някакъв конфликт в Музикалната академия, както се появиха спекулации? Чуха се, да, такива неща. По принцип имаше такива спекулации. Смея да твърда, че не ми е било безоблачно. Имало е преподаватели, които така се опитвали да спъват образованието ми поради една или друга причина, може би просто вътрешен такъв мироглед за нещата, как трябва да стават. Малко ни се разминаваха с някои хора така вижданията, но чак пък конфликт. Аз не съм конфликтна личност, така че всичко е забравено и простено. Отказваш ли се лесно в живота си при разни проблеми, предизвикателства, които се появяват? Не се отказвам лесно, но съм много горделива и по някой път предпочитам да си тръгна, отколкото да сведа глава и както... Просто не знам, в нашата държава малко така има едно деление, като че ли когато си по-слабия в някаква ситуация, било то преподавател, учител и така нататък, да трябва да наведеш глава, дори когато не си виновен, найде така да го кажа. Ти стана популярна в медийното пространство с участието ти в едно музикално реалити, където твърдо се заяви като поп-певица. Впоследствие се преориентира. Защо се стигна до тази промяна? Ами то моето музикално реалити беше много интересно точно с това, че така имаше различни предизвикателства музикални. Имаше поп-фолк, имаше балканска музика, джаз, всякакви предизвикателства. Щастлива съм, че наистина това ми се случи в живота, защото освен трамплин, за мен беше много голяма школа. Там наистина се научих на... Първо, психиката ми стана много по-устойчива, да се справям психически с предизвикателства и второ, наистина, като че ли се запознах повече с различните музикални стилове.
Слушала съм винаги всякакви стилове музика, но, за съжаление, в нашата държава, особено преди, беше така, че трябва да си избереш едното, не може да бъдеш и двете. Пък аз не обичам да се ограничавам, не обичам да си слагам рамки, ето както, нали, виждаш и пуснахте мое поп-парче, което преди малко звуча. Опитвам се да бъда различна и да правя различна музика, не слагам стилове, който иска да изслага. Аз просто не деля музиката, за мен е хубава и лоша. И все пак поп-фолка е изключително популярен в България. Това и съответно певците или певиците, които са част от този стил музика, са много по-успешни. Това ли те накара и това ли допренесе, за да се преориентираш? Просто такъв ми беше момента, такова ми беше, може би, настроението, айде така да го кажем. Беше експеримент наистина за мен, предизвикателство. Реших да го направя и го направих. Не мога да кажа някаква точно определена причина, че певиците са прямо по-актуални или някакви такива неща. Не, просто исках да експериментирам и в този стил. Външният вид доколко е важен за музикалната кариера? Важен е в всяко едно поприще, според мен е външния вид на всеки един продукт, защото ние сме продукти музикални, колкото и така да звучи. Аз не се обиждам от това. Всеки един изпълнител прави продукти, които трябва да бъдат облечени в добра опаковка, която, нали, не искам да кажа, че има някакви стереотипи, които трябва да покриеш. Всеки си избира на тази опаковка каква да бъде, неговия продукт по какъв начин да бъде представен. Но според мен това е всеки бизнес, не само в музикалния. Един крем да излезеш на пазара да го продаваш, пак трябва да му измислиш нещо, с което да впечатлиш клиента. А силикона задължителна част от опаковката ли е? Не, естествено няма нищо задължително в този бизнес. Това си е въпрос на личен избор, според мен. Разкажи ми, кои са твоите тайни за красив външен вид, хитринки, женски, какво правиш, за да поддържаш визия, лице, тяло? За тялото, то си е вече начин на живот. Просто гледам да се храна малко по-здравословно и когато имам време и настроение най-вече, защото аз наистина съм на настроение, не само в музиката. В някакви моменти можеш да не излизаш от залата, в други тотално не. Тотално никой не може да ме вкара и да ме накара да направя каквото си да е физическо усилие, свързано с фитнес. Иначе за другите неща, които ми зададе въпрос, сега не искам да правя реклама и да те губят. Добре, спираме да издаваме тогава. Как се забавляваш? Освен работата, която знам, че за вас изпълнителите е огромно удоволствие, ходиш по участия, разпускаш ли по някакъв друг начин? Като се замисля... Или изцяло работиш в последно време? Изцяло в последно време това е съсредоточена цялата ми енергия. Подготовката на двете нови парчета. Иначе, естествено, че аз разпускам, но то моето разпускане е общо взето дали ще пее или ще отида така просто на клуб. Горе-долу се препокриват двете неща. Не ми омръзва да се забавлявам, не ми омръзва да ходя просто нощния живот. Даже сме се шегували с приятели, че общо взето сме като вампири. Вечер определено съм по-активна и, както се казва, цялото ми същество се събужда тогава. Кажи ми за бъдещия проект, кога го очакваш? Която иде от двете песни? Не искам да казвам някакви дати, защото така мога да си стопирам нещата и да... Не знам наистина. В смисъл, надявам се в най-скоро време това се случи. Може би края на този месец, началото на другия, но наистина в най-скоро време нещата по някой път не се получават много бързо, но се получават пък точно тогава, когато трябва да се получат. Добре, пожелавам ти да се получат наистина в точният момент. Успехи ти желая. Много благодаря за поканата. Беше ми много приятно. Успехи на теб и на цялото предаване. Благодаря ти. Завършваме днешното издание на Всеки следобед с Криси с една хубава мисъл от американският журналист и писател Наполеон Хил, който казва: целта, това е мечта с заден срок. С пожелание да имате повече мечти, които да превръщате в цели. Сега останете с новините и Габи Василева. Ще се видим утре точно 16. Приятна вечер!